Това, което знаем е, че е родено в Украйна, че е родено силно недоносено. Знаем, че родителите са българи и сега по какво изтечение на обстоятелства, все пак война, нещо се е случило, детето е останало в Украйна, родителите са в България, отглеждано е в дом и сега вече се връща и то в България. Детенцето е втори ден при нас. В сряда я посрещнахме на летището в София и от вчера и от онази вечер всъщност се грижим за нея. Посрещнахме я, изкъпахме я, нахранихме я, изтеглихме, измерихме и я сложихме да спинка първата вечер. Вчера беше цял ден при нас. Детето е много кротко, общително, усмихнато, много добре се адаптира при нас. Нямаме проблеми с адаптацията му. И сега предстои вече да видим какъв е здравословния му статус. В процес вече на работа сме, да се направят изследвания, консултации и да видим какво ще предстои за напред. Органа по закрила трябва да направи проучване, дали родителите, дали близки и роднини ще желаят да се грижат за нея. И ако те откажат или няма такива, които да се грижат, тогава ще се направи подбор за най-подходящото приемно семейство и детенцето ще се отглежда в приемно семейство, за да бъде в среда близка до семейната. Осиновяването, да, то по принцип е крайна мярка. Към нея се пристъпва, когато са изчерпани всички други възможности детето да се върне в биологичното си семейство. Ако няма такава възможност, ако родителите се откажат да се грижат за нея, тогава вече се вписва в регистър за осиновяване и осиновяването става по наредбата за осиновяване на децата.